Здравейте, приятели, аз съм Долитъркат и сега ще снимам на Майнкрафт. И направих един сервер преди да почнем да снимам епизода. И ако чувате телевизор, сестра ми гледа телевизия. И сега пускам сервера и да играем. Аз ще намаля телевизорът. Къде са дистанционните? После ще го намалим. Така, ето, събрах малко дърво. И ето там е хубаво място за къща. Ще почнем къщата. И ще се отдавим. Ако не знаете какъв ми е скина, да, още съм с този скин на Стив. Но си купих чакайте да ви покажа. После ще ви покажа скинът ми. Така, да се качим сега нагоре. Виждането за телевизора на сестра ми не иска такова. Да го намали. И така правим една кирка, една пръва и един меч, един чест, два. Добре. Така. И така това беше. Да съберем тази кирка. Този кол. Мисля. Не знам аз как въглен. Дайте да направим каменна кирка. И да съберем малко такова. Толкова ще има, когато не снимам, че го съберем такива ресурси. Сега малко да посъберем Cobblestone, за да може да си направим къща. Както знаете, правим къщата. Ще направим къщата като някакъв израстък като планина. И така. Сега трябва да съберем поне 40 кобълстон. И така. Да, знам, сервера ще ми се изтрие, но няма нищо лошо в това. Тихо. И така. Знам, че ще ми се изтрие. Ги събираме. Малко ще направя цел кръг и ще направя къща дълга, колкото това, където сега махаме коблстона и нямам батерии, това няма проблеми. Аз ще намеря дистанционните всъщност, защото не знам пречи ли ви, не ви ли. И ето сега отивам да ги покажа. Тук имаше ли едно момиче? Не. Странно. Може ли да работя? Какво ми пука? Така, не мога да намеря дистанционните. Как така толкова хора си губят? Това е първият епизод от Майнкрафт оцеляването ми. Аз ще намеря дистанционното в края на клипа, когато го спра. И ще правя така. Този крабъл ме дразни. И сега
Така, не знам, грабелът може да се копае с лопата. Какво ще каже на мама? Историята му. Къде почнахме? Той успя. Хванал е джинсите. Не мога да мръсна. За скирка става много по-бързо, значи съм се объркал нещо. Не, няма да препоръчам. И сега виждате големичка ще е къщата, не знам колко голема я прави, но малко ще е голема. Ами ако се скъса? Чакайте, Ако не. чакайте, това сега е скирка голема, преди скирка да се слушал клип, който се вижда, че страна не иска да намалим. Супер сме. Дай бележката. Така, оп, малки отклонения. Отклонения. Няма да се прави. А нямаме идея какво да купим на татко. Някой от вас чули какво каза мама? Сладки нотелни. Ето тук трябваше. Добре, Деница. Така. Ами ако ние не сме... Така. Ето. И да изчакаме тук. Клиент 51, 51, 51, ето ни. Имам проблем с приложенията. Тези 20 чипси. Опа. Това иска да се случва в този епизод на имаме две смерки и сестра ми кашля. Така. Ето това много голяма къща. Това ще е нещо като капан за зомбите с тия глупаци. И когато идва някой от тях да ме тормозят тези зомбите и други неща, просто ще ги убивам, когато влезам тук. Така, сега не ми се кача в продуктите. Ще направя поне един случай. Ето, заградихме я. Може да е малко, но пак нещо. Поне един ред ще направим. Те да не могат да влизат. Така. И още сега. Сега ще ни стигне, защото е подвойно тук. И усещам, че някой зомби ще дойде и ще ни направи на ня. Ето едно. Само, че не беше зомби, е скелетон. И е много опасно. И ето. Опа, това е пал. Не, ще ни убият. Ще ни убият, кликни. Чакайте, ще се барикадираме. Така, тук ще изчакаме нощта. През това време ще търся дистанционното. Давайте. Да. Сега ще потърся дистанционните. Искайте. Не се оказва точно както си го е представил. Разберете какво ще стане след това в новите епизоди на Крави Клюн. Днес в 19:35 по Никелодеон. Какво бихте направили, ако имахте супер сили? Гледайте се на... Малко намаляваме хора. Ето, опа, не бачка. Ще използвате ли силите си, за да помагате на другите? Или бихте мислили по-скоро за себе си? Тандермен правят по-малко и от двете. Добре, Танко, кажи нещо назад. Намали го, даже ще го звучи, така ли да слуша. Така. И хора, ето ни пак. Намали го.